Работодателите сигнализираха, че увеличението на минималната работна заплата на 610 лева от началото на годината може да доведе до намаляване на броя на работните места. Негативите са основно за отрасли и населени места, където има ниска добавена стойност или там, където предприятието изплаща средна за него заплата и минимална за страната. Негативите са конкретно за пазара на труда и за тези групи на пазара на труда, така речените уязвими групи, хора с по-ниска квалификация, млади хора, майки, които също така работещи майки и в отрасли, където има ниска добавена стойност. Това са преди всичко търговията, услугите, селското стопанство. По думите на Димитър Бранков, така в райони на страната като Северозападна България, където и в момента безработицата е висока, ще се задълбочи още повече. И в момента има общини, където безработицата надвишава 30% от икономически активното население. Тя пада, знаем, и на средно ниво, на национално ниво, тя е на изключително ниски нива, спрямо предходните, да речем, 10, 15, 20 години. Но основното обяснение, разбира се, те са две поне. Дефицита на работна сила от гледна точка на възможности за работни места, един път, и втори път намаляващо икономически активно население. Статистиката на Евростат сочи, че за последните 10 години от страните в Европа най-висок ръст на минималната работна заплата има в Румъния, следвано от България с почти двойно увеличение. Което го отдаваме на позитивния ефект от членството ни в Европейския съюз и сравнително по-високият растеж на България спрямо останалите държави, да, така да ги наречем условно, стари членки на Европейския съюз. Данните сочат още, че е характерно за бързо растящите държави с гъвкав пазар разликата между средната работна заплата и минималната работна заплата да е голяма. Това дава наистина една добра гъвкавост на трудовия пазар. България е така от държавите с не толкова голяма разлика, което показва, че има риск при увеличаване на минималната работна заплата, ако това увеличение не е премерено, да има евентуално негативен ефект върху заетостта, и то в най-ниско платената заетост. Според Димитър Бранков, има решение за справедливо изчисляване на минималната работна заплата. Решенията са в механизъм, прозрачен механизъм за нейното определено национално ниво и разширяване на кръга на заетите лица, които попадат в колективното трудово договаряне. Според Бранков, най-доброто равнище на договаряне на нива на работна заплата трябва да става за всяко предприятие по-отделно. За новините на TV+, Тоня Кръстева.